Мале, сега лудница ще става. Еле, и това изда нагорно. О, брат! Тука се обръщаме надолу с главата, плиз! Don't push me! Моля ви са! Брат, не, не, не! Ще ви дам каквото искате! Holy fuck! Падна ли? Уу! Това беше як лупинг! Не, защо ме забиве пирон такъв? Аз не знам какво се случва. Без да искам, мале, някой как ме отправ, то направо ми го... Не знам. Ей, гледай сега и какво стана. Колата ми бъла, човек. Не знам какво бъл, обаче аз съм... На 23-та позиция пише, че съм ужас. 23-та. Ти 23-та, аз съм 6-та. Пак съм много назад. Бях на първа, бе. Как, бе? Как ми го причинихте, бе? Защо? Четвъртата. Защо ще ме бутните така лошо, а? Защо? Е, тука сега някой ще фелме, айде. Само дърно не съм аз. Е, тия пред мен фелнаха, yes. Уху, алрайт. Дабъл алрайт, оу, yeah. Трипъл алрайт, оу, да. И аз съм втори. Карам по таван. Кой е първи? Shadow Hunter, добре. Оф, тука сега няма управия. Банаха ме, защото, е, брат, сега не мога прочита защо са те баннали. Как тече? Добре, мен втората позиция ме устройва абсолютно. Два пъти първи. Сега втори. Е, буташ, бе! А, не виждам! Леле, някой тука се опита да ме докосне. Леле, аз накриво, аз накриво. Леле, леле, леле. О! Про обръщане! Това беше много яко обръщане. Не знам как го направих. Силата беше с мен, зад мен е хазарта. А, тос пък какво прави зад мен? Ей, миризма! Изчезвай! Да, то лоурайд е елементарен човек. Е, са. Връщам си другите назад. Падна ли? Точно на последното. Аааа, брате! А, това значи, това сме играли. Опа! Не, не, как че не падна, а, не. Не падна. Това не сме го... Аз изскочих в тунела. Окей. Ох, забих се. Пълни се! Дявол да те вземе! Добре, пети съм. Пети съм, четвърти съм, добре, трети. И трети ме устройва. Знам това, това в началото не знаех как да го направя. Аааа! Човек, изгубих представа за живота! А, добре, трети ме устройва. Не! Ох, добре, закачих се. Монстър е пред мен. Е, монстър, и ти веднъж да бъдеш пред мен, брат. Браво. Само. Fucking shit. Еее! Еее! Борче! Ей, ако аз не го направя, кой си го направи, бе? Добре, бе, кой е задръсил пътя там, да се маха? Не знам, обаче аз направих еба си цамбурването в борчето и пак успях. Е, няма що. Е, има що. Ау, алрайт. Окей, то спич се върна. Монстър е на първо място. Ей, монстър е да те шибам. Да, аз му помогнах на тоя. Фо, как, къде? Къде ме, брат? Люле, моля, как ми спу... А, мърдаш, брат, аз не мърдам! Ето не мърдам! А, добре. Мерси. И са... Лопна ми се, фърст пърсън и не знаех какво направя. Ох, ох, не, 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 пети! Чет, шести, не! Плиз, брат, плиз! Стой, стой, стой! Иде си! Завирите си ги във вас! Кой, кой му го интересува това? Мале, само като вина назад, какво става и лошо ми се. Аз съм назад, това е проблема. Не е проблема това. Защото сега мен като ме смачкат отпред. Леле, стара хайката, стара хайката, леле! Леле, леле, опа, не! Опа. Пратиха ме вече, брат! Ще бера лайка цял живот, няма мога да си купа нищо. Аз май се измъкнах, поне за сега. Аз се измъкнах, ама измъкнах от не знам. Уа! Не, брат, защо ме спря, бе? Човек! Крадеца ме задминава. Мене всички ме задминаха. Краде, взимам ти от буст, обаче нищо не виждам, мога те бутна. Какво стана, бе? Той ми се телепортира на мен. Нещо много странно от това състезание. Значи, ако бях нервен, ако имах сила да се нервя,
Просто... Сега ще съм излезнал. Ох, ох, девети. О, о, Неро, Неро. Ой, караме по нищото! Е, ти там си чак, бе. Айде, брат, стига да гледай какво правиш. Ей, бърт, ти в тето си. Опита се да ме бутна нарочно. Аз изобщо сега в момента не разбрах какво се случи, но се това. Ох, това е тя цепка, бе! Какъв си е тука? Опа, умирам и те 20. Да умира, бе. О, дай му! Леле! Спуснах... Бе, защо? Защо? Защо не са направили нещо? Оф, това па къде ме спална за пол? Тук е лоурайт има. Къде не ме боли, какво има? Абе, защо добре е измислено състезанието. Е, добре са го измислили, обаче защо не са направили нещо... Хааа, стига де! О, да. Е, предсаках се много зле. Аз съм осми. Е, вие къде сте, бе? Кой е първи? Мега хекса, добре. Щом не е монстъра, става. Той монстъра е зад мене. Ехе, добре. Тупай загуби монстър. Тупай. На втора позиция съм. Значи толкова филма това нещо. Ебе, то с какъв лорът е тегови? Втора пак добре, обаче... Ай, къде изпее! Каква тази дупка тука из нищото, бе? Много бутат. Брат! Не знам какво правят, обаче какви са тия дупки. Човек, аз от нищото... И накрая като дебил пама. Това ме предсака, аз стига де. Човек, аз от нищото колата ми се завъртя. От нищото е така на прав час. Гати смутано. Имам последен опит. Не го ли направя? Оооо! Колкото и да съм изборен, звяра в мен се събужда. Не мога. Айди, изключвай себе, first person скапал. Ей, майко ти свърши му на тупа! Поне да бях топ 3 сега и топ 5. А, брат, не мога ти прочита чира, съжалявам. Не трябваше сега. Нека тук коза, да, нека тук коза. Изпревариха ме, пета позиция. Ужас. Бях на първа сума ти време и сега какво стана? Яде брънзелите. Ако знаеш как финиширах... Яса съм десети, бе! Десети съм, мале! Майра ти, бе! Как съм десети, бе! Забарям всичко по пътя, не ме интересува. Тука са спейс! Няма какво да губя. Няма какво да губя. Вече 11-ти да съм и 15-ти да съм... Добре, аз... Фара ме боли. Аут е в 4. Значи, понеже съм нагъл... На коя позиция си ти? Ще го взема на задна. Хе-хе, десети.